Лека нощ, Едит! Лека нощ, Марго! О, поспри се, с кого си пишеш? Просто Ейвари. Ейвари? А, Ейвари, това момиче ли или момче? Това важно ли е? Не е важно, но да не е момче! Знам ти защо си момче! Сериозно? Голата глава! А, да! Понякога, като я зяпам, сякаш виждам пиленце да се излюпва. Пи-пи-пи! Лека нощ, Агнес. И не пораствай. Господин Гру, агент Луси Уайлд от Антизлодейска лига. Ще трябва да дойдете с мен. О, точно си. Гетазе! По-добре обявявайте оръжията след като стреляте. Например... Черви тейзър! Illumination Entertainment представя това лято. Ние сме антизлодейската лига, която се бори с престъпността в световен мащаб. Изплува нов злодей. Вие знаете как мислят злодеите. Затова ви доведохме. О, как ми боска! Аз пък съм директорът Сайлас Рамс Дупам. Дупам. Забавно. Аз проклетникът 2. Вярно ли ще спасиш света? А, да, бейби, Гру пак е голям. Всяки коли, шаджи. Работят ли, кажи? И оръжия. Пети юли в кината.